Христо Димитров вече участва, не знае. Матео Са 5 момчета. Матео Чупел Ристов си го чува. Да, от него я знам. Той като началник ви отел или... Да, беше майстор. И ви е пел. Да, и пел. Дали още един участва да има? Не, по-тук е това. Тя е... Не бяхме 5 момчета. Със весели гласчета. Кои са те 5? Ма той префразира някаква песен, която той е чул сигурно. Да, татко, дето пей, ние сме той, дето викаш ти, суингите, какво сте, той някаква, тя е известна. Ма тя, Чупел е чул, тя съм е чувал и друга песен, само че са е перефразирали подобно. За тъс... Тук на нас не е сътето, съм го чувала. Ама той перефразира. Ма тя е тъс песен е така по-известна, съм е чул. Те са си не може да Те са си ги съчинявали? Да, нагласали са ги за тука. Ето сега, които са изминували, Ристов. Николай Петров. Димитров пътува Беше даскала. Може ядо съм бил там. Там ще е кляскал той. Там ще... Той Които са едно мъче. Чичупел колко е? Кой набор е бил? Чичупел кой набор е бил? Пел Ристов. Да, Пел Ристов. 33-та. Ма ти къде си 40... 8 години. 41-та, той 33-та. Ма ти си бил на барабан малката дръжка. Време, чака барабан. Има време татко, те не приказвали за години. О, вика се любени с майките, вика бяхме малки. Тогава се любих с майките. Вика се любени с майките, майка е нямало, нали? Вика се любени с майките, вас Вие бяхте ма... Това ми разправя. Те ми разправя някой. Ти то да го няма ти, това ми разправя. Ами той го е чул от някъде. Те хубави спомени, Спиеритов. Да, Негови спомени хубави. хубаво. Песни, които е пел, не е да съзная да си. Отидо ми тук на гьола. Ма той певецата е ли? Аз никога не съм го чувал да пее Чупел. Да, Пел Ристов. Никога не, аз съм мал... Пел. Като се напи тук. На здраве. Не съм забелязал. Аз като съм работа... Това много това. Не малко за Петров. Знаеш какво Петров? Петров. Компанията беше компаньор, аз не съм. Да, той не го отричам. Петров, знаеш какво е? Събирали сме се в дни, Петров, знаеш обаче, заязлив. Да. Може да хили да спе, да спе, обаче работа, че няма Петров, работа. инат, тъй, какво каже, защото не по времето пее Тя има на кого да се облегне. Вергени бе. А ти си била солта шак на началника, те ли? Не, като го пратят, аз съм и аз тук. Къде съм, моля? Нали има и други. Къде ме разправя това? Той вика, те веднага се облегнеш. Не, Ристо Петров, и защото имаш директ на кого да се облегнеш. Димер, бати директор. Бати директор? Да. И аз да ви Той заблеш. е по-звучи цял живот. И аз да ни опретна. Бати, той пак е рода. С него и тази. Отив пратя на що? Ма добре, ма чакай сега момента. Брат и директор, пък тя обикновена работничка. Ами да, никой не е сложил на бюро някой. Никой не е сложил на бюро. Брат и директор, пък тя е обикновена работничка. Ама искам ти кажа... Ама не сега. Ако беше... Тогава беше демокрация. Ти като се опъниш... Моя бати като беше началник трудна работна запазна. Аз като водех от казармата, не мога цяло Габрово се намеря работа. Никъде няма работа. Пък той е шеф на работна заплата в Фелоца. В Фелоца накрая имаше един... Ма пак тази е Фелоца. Тя мълчитя. Един в Бай Стефан имаше... Той му вика, генерал. Това е бате. Не търи срам, вика. Чакай. Гадно се ми камъти на къщата, ти избяга. Та ли беше? На кои къща? На неговата къща. Аз после като бръбър, влаши камъти там, извинявам се много. И аз съжалявам, дет се ги бъкнат. Какво не е като караме? Добре, и аз съжалявам, дет се ги бъкнат, дет камъни.
Обаче аз бях малко по-глупав от ти излезе по-итър, ти избяга. Аз по-глупав. Ти си по-малък. Ти се фала полис И буля. да работиш. Чакай, не кара. И сега Ти се хвала полис буля се гаса, бала ти. Буля ти. Айде, стига се. Няма се фала. Прете. Няма се. Чакай да ти застъпи. Сега ще оприя работа, пак почна. Буля мъчи и тя да видя. Пак свършваме работа. Обаче си оставам. Как да прете за Аз млади? си бъдах хавани, пък ти избяга. И той не му намери работа, нали? Не му намери. Пък мен ма взема. Пък теб да взима, пък ти нямаш и 16 години, нали? Аз ти говоря на 58 година. Ти коя година се взема работа? 58 година съм поставлял. Не, ти кога почна работа? Тогава той 56-та година нарязал дървата, бе. Аз 56 Той е бил в горското 56. 56 година съм Той е бил в горското. 56 година Коя съм година беше войник? 56 на 58. Коя година беше войник? 56-та, 58 ти каза. 56 на 58. Тогава как ти беше войник? Като съм бил войник, какво се правя, но то знае. Аз ще правя така. Едно време свършаме работа в Яло и Света и ще направят някъде. Солоник, работа няма. Отивам в школата. Никъде няма Да носям лято. От долния край на Добре, газовата моду чухме. до горния няма Чухме, работа. чухме. Няма. Защото ти Обаче там сега има много време. Разбрахме го, Ти разбрахме. не носиш камънче. Там Аз нема се приема, камънче. колектива нема приема. Не годуват от мен. Еми ти си как? Ти си как на директора? Да. Еди кой? Днес мълчат, утре мълчат, шуртят. Аз чувствам. Съм го разбираш. И чувствам, че не съм приета. Обаче аз не отивам по мое желание. Аз хубаво и добре да съм си в чека, отколкото да бъде там да ми е тенджури и цигари. Айде, спей сега. И Кой ще го сложи? Бона, Чека ли си? той е Русия, и ти знаеш Бона. Тявалка. Знае, аз ще знае. Да. И Бона вика, не, че нямало ганаха един да работя, ми тя дошла тук само да спусти. Агентна държавна сигурност. Аз си беше разбира. Добре де, ти като си работиш честно, аз какво ти се бъркам? Аз оден нося мляко. Такива бяха годините, такива бяха. Ма той мъже е полицай. Той И е полицай, бати директор и аз сега ще като гледам какво правят стола. И ще докладваш. Те тези си го мисли. Ма те полицайците им промият мозъците. Тя нали его е то с полицай и той. И то с полицай и той. И тя съпруга на полицай. Тя вика, не, че няма огана къде и пък Соня лайката са бодалка и вика, тя вика, Гана отишла в стола за първа категория. Добре. Виж как се знаете да се гъргаste на завода. Ама то си ги има такива. Винаги си ги има. Аз ги Соня лайката идеално празни. Аз ми трябва първа. Защото като работата на Минков, Спокойно, Цоно Иланко ти го знае какъв ти е проблем. Момента, но стига някъде се скаже. 45 дена ще ги изхвана. а той има първа категория още. Дали ще разбира? Да му осташ първа категория. Барутя на пол. Лайката. Да. Ще ги водя, просто да първата категория. Не са били те не са водили никога на профсъюза. Приказах с един мой колега, който е бил на момент сега на метал в Металик Гъбене. Те колегите го бъзиха, че бил партиен секретар. Той каза, никога не съм бил партиен секретар. Аз като длъжност характеристика съм бил военен представител с партийния, дет му викаме ви му викате аз. Не, цял в момента живее на Етер, нали? Те са приятели. Аз викам Петко Колев, да. Той каза, ни наводиха като военни, може да сме изпълнявали като партийни секретари, но иначе като длъжност характеристика в завода съм се водил на заплата. Както ви плюете против Христо Цокито, че бил той, те са водили на заплата. Не е заплата като партиен секретар или нещо подобно. Не е заплата, ама водят се на заплата на категория. Да, защото те са водят, той се води на длъжност някаква. И той за той се писал. Той плюе против Христо Цокито, че той е Цокито ми... Той лайката, не? Аз съм Цокито си намо, като се познавам с нея. Той се води на заплата и... Води се правотилни води се той, пък че изпълнява... И той изпълнява профко. Той е категория се води. Ето разни ще прибати Генио, Тока Лалева, тя се казваше. Те всички ли? И Гана на Те всички се водят. ги водиха към нас, към фитила, на разряд.
Ние сме пети разряд. И те са. И те са пети разряд. Обаче тя не е в огъня. Тя си площи Петероза. Така си е. Така си е. Така си. Там се води по документ. Обаче водят към цеха. Тя тежи на цеха. Така си е. Винаги си е било така. И сега си е така. Дали Те татко вика, като бяха футболисти, те ги водеха към заводите, към работата. Водеха ги да заплата към заводите. Ма, същата работа. Сега... Скарах ми се, защото аз бях огняр, а той ме води в работилницата монтьор. Тя така и се скарахме. О, момчето ти А пък той води и други, се пенсионира. Иван или кой беше там, той ги пенсионира. Пенсионира ги, пък аз ме води, оня говори огняр на моето място, пък оня говори... Сега си работил огняра. Колко години работи? И ти работи ли? Аз бърде работи 4 години. Не ми призна. Да те ми тук за Не ми призна. Първият говоря за гаке. Как ли си? Можа цяло да си Той не бе тук. Коя година се работил като огняр? Една чуем, коя година се работил като огняр? 58. Рамо не знам. Как бъдете? А те Ти е Мариано за Елга? Скеле в работи с Мария работи. Та те, бил на 10 и една избедени тога. Чакай, бе! Вижте, как че бомбата беше, ми караше мърница. Ти не помниш ли ти ми? Или не си? Работи си, огняр работи. Кънчо кучката караше въглища. Че Карах въглища. Ти помня да Чеши тогава скараше Варшавата пикапа, бе. Ба той преди той. бе! Той ти казва 58. Вие в казармата. Като се върнат, пак карах малко. Ама ти казармата, коя година те е? Изкарах, те бяха Оля бяха не си карал след като се върна от казармата. Отиди в ДАПа. Работи си казармата. Изкарах 3 месеца, Отиди в ДАПа. Дапа са той. Така караше пикапът. Работи си, работи. Ти коя година си взел книжката? Коя година си взел книжката? София. Чакай, опитам. Коя година си взел книжката? 60-та? На 9 Георгиевден. Дети Георгиев. 9 май. За Ден Победа. 6 май. 6 май. Аз това ми в Днепроруда, София, оля ти спиш в кабинта, аз отгоре на съндъците и викаш, бате, пери го то, ще обере съндъците. Кой е бил аз? Като караме, ние по-караме там за... Ма то ще е било ти 80-ти години. Вържавата като караме. Маринчо е истина, който... И граматика работих. И с него работих. Аз ти създадох. Гелю. Той беше... Ай, ти да се вика, аз ги създадох. И е ти лъврата това. Още да кажа други. Ове, шапки! Сянко... Ой, кажи, той Върбанов и Шапки, бройте ми на различни. Какво е? Иван Василев и Чоли Върбанов. И шапки ли са? Имаше един Димитър Бовчичката. Ай тук на Потока живеше у някаква квартира. Аз стоим от изпълня, които са били с майка. Аз с Марина Огняра. Беше Огняр. Чакай ти кажа. Димитър Димитър ви той по мое време. Димитър той по мое време. Певил беше и помогна, и се го работи. Той като беше на дум. И иди сега тук, той да спал. И да спал, и чо, да ти кажа. И той, как се случи един път такива ми, Жана и Георги Гожда обръщили. Види кой Генчев и бай Марин Кой Генчев? Те бяха при мен, бе. Не бе Генев, пел в Марин аз. Не бяха починени. Кара въглища. Генчев бомбата ми караше въглища. Диво Бог да опрости ми караше въглища. Диво може да е бил... Той ми караше въглища.
Ти че ми първи братовчет, ни Бургас. 20 юни, Втора война, А то как беше сега, он тега, он ти да ти не карал. Аз мисля, че Стефан Лисика и кой беше? Няма Лисика не е бил тук, бе. Ама тя ще не скотли, бе. Не е работа Лисика тук. И не го знаеш. Лисика не работа. Лисика беше. Кучума да е работа. Още не писа работите, тя Георги. Те се кривеше тяло. Ама Георгия бе бил. Това го гледам тук. Още не писа работите, Барутя. Не, горе на беше. Подкал първите последни. Абе, горе на това, на той, да. Не беше цехтила, там беше хотела, там е подкал, да. Ма то на времето било. Аз правя шуга. Ма това е историята по принцип. Дядо Иван май. Това е история. Това е да. Да. Това е да. Дънцето и чадърът. Петъка дойде. Долу. Петъка дойде да голяма тонна не мога да носа да има. Е топли на Кой е петъка. пустето? Като съм толкова на корито, Кой е къпето? Той и ми се се къпи. Балява, бе. Оня. А брачен им какъв беше един. Те за тогава се казваме и без книжки. А брачен... Ви книжки ли? Чакай да ме попитам, ви книжки има ли си така за каракъпя? Каква книжка? Сейката, карахме книжки, бе. Еме, че... 63-та година. Дърсно каро. Ма ти почваш да работиш ти, които искат книжка. Той ще научи каква книжка. Да. Когато искаме книжката, аз ще да карам. Ма тя книжка не кара, съм казвал, бе. Документ не кара, по принцип. Кара човеклища. Ти си учил да работиш, имаш желание да работиш, ти като по-стар куче ще го научиш, нали? Ти от начало си чирак. То с каква мечка го Игра му роли, той като падна. Аз съм един човек, който видя, нещо като видя и го прави. Например, виждам, че те стъкат, правя го. Разбираш ме? Питай ги. Има някои работи, които ти въобще направят. Само Ти ли казваш сега, слушай. Отивам работя. Като виждам какво правят, и го правя. Не може вина да го направи сега. Кой ти казва? Аз ти казвам. Ти ми казваш, че аз го правя. Ама аз като гледам, ще го направя. Не, чиракол са ви като нещо. Не, чиракол. Съм чиракол. Добре, отивам го правя. Отивам го гляр, показваме. Показват тай. Еми, ще покажа да е тук да штракнеш на компютър ти на времето. Няма се. Абе на времето Тя ще компютър. Ма на времето. А той е голяма глупост. Ма ти добре, ела шиската работа не си е научил, цели. Уни ми идват, ако ще издадете. Какво? Всичко ще стане просто. Какво стане? Просто. Как просто? Целият народ ще стане просто. Печката гори, пък той това Като прост, като интелект. Даже ти си обаче, не ти представлява нищо. Как ти би си всяко ще направи с него. Значи той нещо, което го правя в момента, някои хора с нея може да го видят. Да го видят и да сетят кой той е пел Тоня. Ама ти не мога да направиш. Значи... Не мога да подкараш кучел, не мога да подкараш да кола, не мога да заваряш, не мога да направиш, има той. Ти само го гледаш и тъй. Виж сега. Да ти кажа. Виж сега. Сега, нито ще се пасеш, нито кози ще гледаш, нито той, нито ной. Той да. Да той. Да ти кажа още. Ти мислиш, че малци ба. Ти мислиш сега, че той нещо и прави. Той нещо е на що. Той е болен. Дето да копа. Възможно е. Възможно е. Помнете и приказка. Той дето магнети, което да копа. Помнете и приказка. Ей, аз ще го кажа през мен. Гледай ма кучите. Аз ще го кажа. А той най-голямата глупа. Дето го измисли. Те ще видим, че целият свят почне се сбияне. Ти коми си сега? Че дай, че ще знаеш.
Значи, сега, ти сгостай, пей, ти сгостай. Абе защо? Ма на времето не знаете ли кой с коса бе? Не знаеш. Не знаете кой с коса бе, Ако ти нали? не изпълниш, кажа. А,